Здравейте, приятели! Сега ще налеем бензин, разбира се, горило в фрезата и ще отиваме да косиме, защото още косим, приятели. Много декари има и трябва да се косат, приятели. Сега ще покажем как косиме първото и второто ще видите само за какво стана въпрос, за какви декари стана въпрос. Защото за един ден, за 2 дена не става така. Трябва да си почини машинката. Почваме след така вечерно време до тъмница, почваме да косиме. Просто се работи при нас, разбира се, за вас. Иска вода, иска. Иска гориво, иска. Гориво, ба. Включваме се от косенето, айде. Както виждате, колко сме окосили тук за 2-3 дена. Остава ни тук още от тази страна и тук горе. Ще почнем да я балираме. Така че вие се абонирате за канала ни, за да не изпускате балирането, събирането на балите. Ще балираме с голям трактор и УМЗ. Така цяло не изпускайте клипчетата. Надолу още сме окосили, сега ще покаяме. Колегата почива и действаме. Казваме добър вечер, приятели. За тази вечер спираме. До късно, много сме косили. Нека да сме живи и здрави. Гледайте, харесвайте и се абонирайте, приятели. Това е да ви показваме. За вас го правиме. Видеа снимаме за вас. Не може да се види за какво стана въпрос. Само утре живот и здраве ще има и пак ще направим клипове да видите само за какво стана въпрос. И вижте за каква трева. Вижте колко е голяма трева. Гледайте само. Ето. Гледайте за какво стана въпрос. За каква работа. Вижте. Трева. Само да се коси, приятели. Само да има хора. Кой да гледа животни. Млади хора да гледа животни. И просто трябва да е. Да си ядеш домашно. Това е най-вече. Ние тази трева е косим за овцете, за конете, за зайци и така нататък. Живи, здрави и лека ви вечер от бата ви Гърка и от оператора. Лека вечер!